Здравейте, от много време не сме се виждали. Това е защото аз имам супер много работа и вече не знам колко профила имам в социалните мрежи и все оставям YouTube буквално накрая. Просто защото обработването на видеята ми отнема много време, пък и на мен напоследък ежедневието ми се състои в това да съм почти цял ден вкъщи, да работя, да тренирам и понякога излизам вечер. Така че нямаше какво толкова интересно да ви покажа. Току-що кацнах в София и се настаних в хотела. След малко ще ви покажа стаята, защото днес съм решила, че ще съм в хубав хотел. Утре заминавам за Франция. Това просто описва живота ми напълно. Една вечер кацам в София, буквално за няколко часа и сутринта заминавам за Франция. Да, това е моят живот. Така се получават нещата. Не знам и аз как и защо. Но, да, както и да е. В 7 часа сутринта ми е полета за Париж. Ще ходим с моите родители, с майка ми и баща ми и техни приятели, още една двойка, така че сме 5 човека. Кацаме утре в Париж, оттам ще отидем в Страсбург за 2 дена, защото има много известен коледен базар. И след това, следващите 2 дни ще сме в Париж. Искахме да отидем някъде преди Коледа. Миналата година, както знаете, направихме един роуд трип и пътувахме до няколко държави, като най-вече целта ни беше да отидем в Германия и в Австрия, в Виена на коледните пазари, защото все пак те с това са известни около Коледа. Тази година искахме нещо по-различно и решихме да отидем в Страсбург. Първоначалната идея беше да отидем в Колмар. Не знам дали сте чували за това. Всички испанци ми го препоръчват. Това е едно много малко градче, което се намира малко по-надолу от Страсбург, но просто на нас ще ни е много сложно да отидем и до там, така че най-вероятно ще сме си в Страсбург тези първите 2 дни. Искам да ви кажа, че просто в Страсбург беше супер трудно да направя резервация за хотел. Явно е пълно с хора в момента там. И съм запазила хотел на половин час с бус от центъра, т.е. той е малко в покрайнините на Страсбург или може да е дори извън Страсбург. Изобщо не е ефтин. В Париж хотела ни е по-ефтин, отколкото в Страсбург, което е просто странно. Или поне на мен ми е странно. Им чувство, че сега са надули цените много около Коледа. Но както и да е. Сега ще си поръчам храна, защото умирам от глад. Първо ще ви покажа стаята, защото е много хубава и много уютна. След това ще ви покажа какво ще ям и не знам, най-вероятно ще ви дам още малко апдейти за моят живот напоследък. И това ще бъде по-скоро както travel влог, както много от моите влогове. Утре за пореден път ще ви казвам сутринта колко ми е лошо, защото съм станала в 4. Но това е живота. Ето това е стаята. Първо да ви покажа банята. Като цяло хотела е хубав. Нощувката струваше с отстъпка около 160 лева, което си е доста за хотел на летището, но пък е хубав. Мисля, че е 4-звезден хотел. Ето вижте, стаята си е така доста голяма, удобна. Има си кафе-машина. Като се събудя за полета, тъкмо ще пия едно кафе. Леглото изглежда доста удобно. Като цяло стаята е много уютна. Много добре изглежда. Като за една вечер си е просто супер. Даже е луксозно. Понеже умирам от глад, сега ще си поръчам нещо за ядене, защото днес за закуска ядох круасан с шоколад. После нямаше как да бъде просто. След това ядох един от тези испанските сандвичи, франзела, вътре с хамон и с тортия, испанския омлет. И от тогава не съм яла нищо, просто съм много гладна. Знам, че тук в този хотел има такъв интересен робот, който ти доставя храната. Room service робот, така че ще видим. Това ми е много интересно и ще ви снимам. На рецепция ми казаха, че трябва да сканираме този QR код и от тук да си поръчам.
и робота би трябвало да ми го достави. Сега виждам, че има безплатна водичка, което е супер. Така, сега ще си поръчам за ядене. Имат много интересни неща, което е супер, защото наистина искам нещо вкусно. Няма чак толкова голям избор, но за мен това е окей, защото и това, което имат е интересно. Ризото с пилешко филе и пармезан, прясна паста с горски гъби и трюфел, пилешко филе с моцарела, сушени домати и броколи и филе от сьомга. Филето от сьомга със сигурност отпада. Чудя се, ризото или паста. След това имат салати, шопска, цезар, средиземноморска и гриловано сирене халуми с сладко от рози. Това също звучи интересно, но знам, че във Франция ще има много сирене, така че сега няма. И десерти има шоколадово брауни, ягодов чизкейк и шоколадов тарт с солен карамел. Със сигурност ще си поръчам десерт, просто няма как да издържа без десерт. Просто съм много гладна и в същото време ми се яде сладко също. Добре, най-вероятно ще си поръчам ризото. Да, ризото струва 22 лева. Пастата струва 24. Не, че имам против, все пак тази вечер съм на лукса. Нали? Както казва баща ми, имаш пари, угаждаш си. Решила съм, че тази вечер заслужавам да съм в хубав хотел и да ям вкусна храна, защото толкова много работих през последните 2 седмици, че просто вече не знам къде се намирам. И сега също имам работа. Сега трябва да свърша 100 неща. Добре, поръчвам ризото с пилешко и пармезан. И също така ягодов чизкейк. Това ми се яде днес. Така, 33 лева струва. Така. Метод на плащане е сметка на стая. Добре. Вижте. Така. Поръчката е приета успешно и сега най-вероятно чакаме робота. It is my pleasure to serve. I am looking forward to receiving more orders. If you want, share a private moment with me. Какво ще кажете за това? Това просто е бъдещето на room service. И аз вече не мога да повярвам, че това вече го има в България, защото аз в чужбина не съм го виждала, камо ли в България, където по принцип сме малко по-назад. Така, ето това е ризотото. И този чизкейк, който е с сладолед, който ще се разтопи докато изям първото, но сега ще побързам. Наядох се, хареса ми ризотото, чизкейка не ми хареса, но сладоледа към него беше вкусен. Така че, да, не изядох чизкейка. Сега обърнах камерата, качеството е малко по-лошо, но просто като видях от колко близо съм си снимала лицето на предишните кадри, предпочитам така да е в по-нормален вид. Сега отивам да си махна грима и да се изкъпя, защото просто това е най-хубавото чувство след полет. И в момента се чувствам толкова мръсна. Трябва да отговоря на доста съобщения, защото днес пуснах на стори новината, че вече провеждам маркетинг консултации за развиване на профили в социалните мрежи, така че ако не сте видели моите сторита, да, вече правя такива консултации. Всъщност вчера имах много хубава консултация с едно момиче и тя ми каза, те са толкова полезни, защо не говориш повече за тях, аз не знаех, че предлагаш такива, просто всъщност тя реши така от нищото, нали, да ми пише, да ме пита дали предлагам такива консултации. Тази консултация е с продължителност 1 час, видеоразговор с мен и ако искате да научите повече за нея, повече информация за това какво ще правим по време на консултацията, каква информация получавате от мен след консултацията, защото аз изпращам много полезни съвети след това. И каква е цената на консултацията, може да ми пишете на лично съобщение
в Instagram и аз ще ви изпратя малко повече информация. После може да ви покажа и вечерната ми рутина, въпреки че сега са ми много лимитирани продуктите, които съм си взела, защото съм с ръчен багаж. Аз се прибрах с ръчен багаж за 1 месец буквално и знаете, има ограничение на течностите, така че не съм си взела всички продукти, които използвам по принцип, но ще си поръчам някой и от BioStore другата седмица. Говорих на съобщенията, записах няколко консултации и сега е време за рутина. Между другото, това огледало просто много ми харесва. С светлините отстрани. Вижте колко е хубава светлината за снимки просто. В момента дори снимам с предна камера. Залепила съм си телефона на огледалото. Това е една такава джаджа, която имам и много ми помага. Телефонът ми буквално се лепи на всички повърхности. Просто няма да повярвате колко малко скинкер продукти имам. Буквално ето тези неща и ето този хидратиращ крем за през деня. Ето тук съм си сложила такъв измивен гел в това малко шишенце. Също така съм си взела ето това, което си го купих преди няколко дни. Това е на La Roche Cicaplast с B5. Това е такъв крем, който би трябвало да успокоява кожата. Аз ви бях казала в Instagram, че кожата ми напоследък е много раздразнена, много чувствителна. Не знам това дали е розацея, просто явно се възпалява или от студа се получава и ми излизат малки пъпчици по цялото лице. В момента нямам такива, но ми останаха белези. Ето тук всичко това бяха такива малки пъпчици. Тук също по челото имах, буквално навсякъде. И това го използвах няколко дни, не знам дали помогна. Успокои ми кожата, хидратира я със сигурност, но дали ми помогна сега за тези пъпчици, не знам. Аз ги сушавах също, така че може и да не е само от него, но горе-долу е окей. За сега не мога да споделя мнение, но да, скоро ще ви споделя. Това изобщо не може да се фокусира. Да, това е опаковката. Така имаме ето този тонер. Опитах се да изсипя този тонер и в същото шенце да сипя този на Thank You Farmer, който е такъв милки, но не успях да махна ето това и просто се отказах. Сега ще използвам този, докато съм в Франция. След това в ваучера ми имам няколко тонера. На мен половината ми козметика е в Барселона, другата половина е в Вълчедръм и в Монтана, така че да не нося козметика постоянно, нали, всички продукти. Така нанасям с потупващи движения този тонер и, много важно, докато кожата все още е влажна, нанасям ето този хидратиращ серум на Оржена. Това ми е любимия хидратиращ серум, просто е много добър, много добре хидратира и успокоява кожата. На мен лично много ми харесва. Препоръчвала съм го толкова много пъти, много от вас го имат вече, доволни са и затова никога не е наличен, защото, разбира се изкупува за няколко часа. Всички тези продукти, между другото, са от BioStore. Това не е така за рекламата, просто аз така или иначе използвам само техни продукти. Аз няма какво друго да ви покажа. Показах ви ето това на La Roche. Купих си серум на La Roche от Германия преди 1 месец с хиалуронова киселина. Честно казано, нищо особено не е. Просто аз не виждам никаква разлика с този на The Ordinary, например. И този на La Roche беше 80 лева, този е 4 пъти по-малко и в същото време е много по-добър. Така, нанасям ето този околоочен крем на New Me. Ще ви изпиша на екрана всичко. В описанието ще ви оставя линкове също
за да може да откриете тези продукти по-лесно. Тък ми писа едно момиче да ме пита за препоръки за нощен крем. Аз изобщо не използвам такива нощни кремове, такива, които са, нали, с опаковка нощен крем, защото за мен, честно казано, това е до голяма степен маркетинг. Аз използвам един и същи крем и сутрин и вечер. В случая тези на Thank You Pharma, преди ги използвах, сега нямам нужда вечер от хидратиращ крем. Аз предпочитам да използвам след серума нещо с така по-лека консистенция, като този лосьон, който ви бях показала в Instagram, в моя канал. Лосьона на Нюми с алоe вера, с ниацинамид. Този много ми харесва, защото не омазнява кожата и не я отежнява. И наистина сутринта ми е много така мека и хидратирана кожата. Да предпочитам или емулсия, или такова гелче, или някакъв лосьон, вместо такъв по-тежък хидратиращ крем. Този го използвам през деня. Има син, който е дълбоко хидратиращ, и оранжев, който съм ви показала много пъти. Той е такъв по-лек. Аз през зимата обикновено използвам ето този, защото той хидратира кожата по-добре, а през зимата кожата ни по принцип си е винаги по-суха. Сега, честно казано, кожата ми е добре. Мисля, че нямам нужда от този крем. Така че просто ще си остана с серума и с околоочния крем. И това е. Просто рутината ми е супер проста. Нищо особено. И така, сега ще гледам филм най-вероятно и ще си лягам, защото трябва да ставам в 4. Ще се видим след няколко часа. Добро утро! В момента е 4 и започвам да се оправям, защото имам половин час. Мислех, че ще отида с трансфер от тук до летището, но първо, че съм забрала да го резервирам онлайн. Второ, че по-добре е нашите да минат да ме вземат и след това да оставим колата на паркинг, защото така мога да си оставя някои неща от багажа, които не ми трябват в колата. Започвам да се оправям, защото имам 30 минути. Дойдохме да обядваме в един ресторант, сега ще ви го покажа. Той се намира точно отсреща срещу една от най-известните им гари. И след обяд отиваме към Страсбург. Току-що пристигнахме най-после и сега ще ви покажа стаята. Мисля, че да, баня. Туалетна. И ето това е стаята. Много уютен хотел. Много ми харесва това, че има кафе машина. Просто супер. Добро утро! Събудих се преди около половин час и сега ще си измия косата, защото снощи просто бях много изморена. Цял ден пътувахме и вечерта просто си взех един душ и си легнах. Нямам време да се занимавам с косата. Сега е 8:30.
Идеята ми е до 9 поне да си измия и да си суша косата, да сляза на закуска и след това да се върна да се оправя. И сега искам да ви покажа един трик, който използвам, за да успея да си събера всичко в тази турбичка с течностите. Ето това ми е несесера с течностите. Тук имам тези скинкер продукти, които ви показах. Също така имам серума за коса Hair Win на Eli. Това е за растеж на косата. Него го използвам вечер. Това за всеки случай. Ето такива мострички. Много път съм ви казала, не ги изхвърляйте. Слагайте ги винаги в тези несесерчета за пътуване, защото ще ви спасят. И за коса винаги си нося ето такива мострички, които са ми давали от някъде. В случая тук имам маска и шампуан за еднократна употреба и просто си ги използвам тях. Също така съм взела още един шампуан. Най-вероятно ще използвам ето този. Прибрах се току-що. Искам да ви покажа какъв аутфит си купих от Zara днес. Ето този панталон с висока талия, който стои много добре. Между другото, синя риска и това е лече. Ето това е моята единична стаичка. Ето тук е банята. Не е зле. Добро утро, днес е предпоследен ден, утре ни е полета. Днес е ден за Eiffеловата кула, Лувър, Триумфалната арка. Не знам вече какво ще. Кожата ми започна отново да се влошава. Ето виждате червените петенца. Това са няколко бели пъпчици, които премахнах току-що. Но това най-вероятно от студа. Аз се притеснявам, защото не знам в какво ще се облека днес. Хем искам да изглежда добре и да се снимам. Хем времето е ужасно. И навън е 0 градуса, много е студено. Вчера си купих едно ново палто от Манго. Сега ще ви го покажа, но то пък е много тънко. С нощи излязох с него и умрях от студ. Ето това е палтото. Много добре изглежда. Аз такова си търсех от доста време, което да има малко повече структура. Т.е. тук да е малко по-добре изразено на раменете и тук на талията да е малко по-събрано. Струваше 120 евро, защото е от вълна, но наистина казвам, че изобщо не топли. Да ви покажа днешния ми аутфит. Чувствам се като от Peaky Blinders. Риза с пуловер, панталон, обувките, палтото.
разхождаме на Шанс-Елизе. Ядохме и сега ще се разходим и след това ще отидем някъде да пием кафе. Здравейте! Прибрахме се в хотела може би преди около час и използвах този час, за да си кача някакво съдържание в Инстаграм, да отговоря на съобщения и така. Затова просто нямам време през деня, докато съм тук. Сега осъзнах, че винаги ви се показвам в всякакви състояния. В момента прическата ми просто на нищо не прилича, но няма значение. На мен не ми пука много как се показвам. Показвала съм се без грим, рошава, изобщо не ми пука. Така, днес мина много по-добре, отколкото очаквах. Мислех, че ще е голяма лудница, че няма да успеем да посетим всичко, че ще има много ходене, но проблемът се реши с таксита. Отидохме първо до Айфеловата кула, снимахме се там, след това оттам си хванахме такси до Триумфалната арка. Чакахме таксито, може би около 15 минути на студа, това беше минус, но в крайна сметка всичко беше окей. След Триумфалната арка отидохме да обядваме в едно много готино място. Храната беше малко странна, беше нещо между British Pub и индийска кухня, не знам точно. На мен, честно казвам, ми хареса, защото беше много така различно и много ми хареса интериора, защото беше много елегантен и класи. След това отидохме на Шанс-Елизе. Там се разхождахме по магазините. След това отидохме в музея на парфюмите. Купихме си няколко парфюма оттам, защото нашите много са харесали парфюмите оттам преди не знам колко години, когато идвахме тук за първи път. И сега си купихме още няколко. Честно казано, не съм снимала чак толкова много. Не само днес, като цяло, през този целият влог и това цялото пътуване, защото не можете да си представите колко много хора има в Страсбург, в Колмар и дори в Париж. В Париж е малко по-спокойно, но е просто някаква лудница. Аз дори не мога да си извадя телефона да снимам от такова разстояние, защото има хора навсякъде около мен и е просто некомфортно. В същото време е много студено. Днес беше около 0 градуса, 0,1 през целия ден. Направо умряхме от студ. И също не съм снимала много от тази причина. Прибрахме се в хотела. Аз направих резервация за един китайски ресторант, защото на нашите им се яде китайско. Също направих чек-ин на билетите. Запазих такси Uber за утре, за 7 часа сутринта. Трябва да дойде да ни вземе. И също така писах на паркинга в София, защото изобщо нямах представа в колко часа се връщаме и не им бях казала. Та сега потвърдих и това. Тоест, работата е свършена. И сега само отиваме да вечеряме, след това ще си оправям багажа. Имам да кача още сторита в Инстаграм. И това е за сега. Ето това е парфюма, който си купих. Този музей се казва Fragonard. Не знам изобщо ли го произнасям правилно, но повечето им са някакви флорални. Имаше един много свеж и сладък. Съжалявам, че не си го купих. А този има джинджифил в него и на мен малко ми мирише и на карамел. Наистина е много интересен. Малко наподобява на арабските аромати, но не точно, не е толкова тежък. Сега ще го пробвам него. Ще излизам с него. Купих си 30 мл, защото имам вече много течности. Аз съм с ръчен багаж и просто няма как да го пренеса.
вече съм в България, точно преди празниците. Наистина се надявам този влог да ви е харесал и ще съм ви много благодарна, ако ми напишете в коментарите какви видеа искате да виждате от мен през 2024. Една от целите ми за следващата година е да съм по-активна тук и да качвам видео или видеа всеки месец. Така че наистина ще ми е полезно, ако ми кажете какво искате да снимам и да качвам. Пожелавам ви весели празници. Ще се видим в следващия влог.